Господине, вие имахте много кризи. Много. Тежки ли бяха? Тежки кризите ми бяха. Тежки бяха. Къде беше болката? Болката беше тук на 12-то пръстник. Да. Добре. Имахте много голямо слюноотделяне, много лиги. Голямо сега... лиги, просто като на бесно куче ми вреха от устата. Сега нямам лиги. Кризите? Кризите очумяват. Всеки измина ден отшумяват. Значи и кризите, и лигите изчезнаха. Отшумяват бе човек, уверявам, то цела си душа бе врача. Добре.